Днес ми пристигнаха 3 пратки от Trendyol и сега ще ги отворим заедно. Бях си поръчала доста неща, не знам кои са тези неща, които са дошли, така че сега ще видим. О, вау! Любимото ми плик. Тук са даже 2 плика. Аро е тук с мене. Никол също може да каже нещо. Тя е рожденичка днеска. О май гош! Значи хора, поръчах си... Окей, имам това. Поръчах си къси панталони. They look so big. Изглеждат много големи, но просто черни къси панталони, като сините, които имам. Миришат интересно. Ама между другото са много хубави, защото са... В смисъл не са прекалено къси, не са прекалено дълги, много ми харесват на мен. И така. Натам продължавам. Какво е това? Никол, виж какво са ми пратили. Не знам. Чакай, Арло, чакай малко. Подарък ли? Сигурно не знам. Значи хора, поръчах си такъв cover-up, като си на плажа, едно такова плетено, като рокля е. То си е рокля, черно и сега ще ви го... Чакай. Сега ще ви го покажа, ето така изглежда и това... Арло, айде иди при Никол. Иди при Никол. Айде иди при Никол. Ето така изглежда. Арло, стига де! Ето така изглежда. Това е гърбът. Гърбът е гол. И отпред е ето така. Не знам как ще изглежда точно, но на снимката на момичето изглеждаше добре. Но това не беше никъде в снимката. Това нямам представа какво е. Ако вие знаете, може и да ми кажете. Не знам е така да си го вържа, не знам. Разтяга се. Да, добре, това е в единия пакет. Преминаваме натам с ето това. Yes! Значи, поръчах си 2 чифта къси панталони. Едните бяха такива черни, другите са бели. Не знам защо изглеждат толкова огромни. Принципно, снимките ми изглеждаха така, но съм си взела S размер. Не знам дали това беше най-малкия, но предните са ми S и ми стават точно. Но да, ето ги. Ако искате, мога да ви направя някакъв try on haul. Пишете долу в коментарите дали искате и ще направя. И така. И това е последното нещо, за което най-много се вълнувам, защото мисля, че знам какво е. Да! Значи хора, има една предистория за тези дънки. С една моя колежка, където работех на едно предно място, тя ми беше показвала едни снимки, когато е била модел в... просто е била модел и беше модел на тези дънки. И аз просто си ги съда и си ги разглеждам неща в Trendyol и обвиждам същите дънки. Сайта, от който тя си ги беше взела е там, дизайнерката, на които уж бяха, не се продаваха вече, защото бяха някъде, фотосесията и беше някъде преди 2-3 години. И намерих абсолютно същите дънки и са супер хубавите. Наистина много ми харесват на мен. Те са такива балон тип. Много са готини, ето ги. Мен много ми харесват и много хубаво седяха на нея. И си поръчах, защото, в смисъл, как да не си поръчам, вижте ги. Сега не знам как ще добиете представа, малко така изглеждат мъжки, но не са. Гарантирам ви, че не са. И като цяло, да, това е. Като цяло това ми беше хубаво. Бях си поръчала, между другото, едни чорапи на точки, но в последния момент ми отказаха поръчката, защото не реших, че няма да ми ги пратят. Не защото не са налични или нещо такова. Ако искате try on haul, пишете долу в коментарите и ще направя. И това беше от мен.